над Черноморието ще бъде предимно слънчево, ще духа слаб и източен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 19 и 26 градуса. На морската вода между 22 и 24. Вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Автобусите на градския транспорт се движат по разписание. Пристанище Варна е отворено. Полетите на летище Варна се извършват по график. Повече информация може да получите на телефон 052 573 323. Сряда ще бъде предимно слънчево. Ще духа слаб югоизточен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 20 и 27 градуса. На морската вода между 22 и 24. Вълнението на морето 1-2 бала.